Варда! Извинете! Фантастично! Тук наистина кипи сериозна подготовка. Ще видите. Тук празнуваме Коледа така, както никой по света. Кълна се в името си Крис Маклаус. Ти се казваш Крис Маклаус? Да. Елате с мен. Так му украсяваме елхата. Любимо занимание на децата. И най-голяма радост за душата. Погледнете. Реки от лакомства текът и се лее топъл шоколад. И приятелите ни са тук помощта си да дадат. Опаковаме подаръци, кутиите редим. На децата подаръци ще подарим и всички тях с усмивки ще дарим. Тук всички трудим се задружно и правим всичко, що е нужно. Така се забавляваме и на хората помагаме. Навред се носи радостта и от сърцата блика обичта, която с вас ще споделим и с любов ще ви дарим.